Вижте какво става сега тук. Интересна работа. Kia Sportage 2023 година. Лесна работа, easy peasy. Абсолютно чисто нова Kia, това би трябвало даже да си е в гаранция. Гледайте какво става тук. Ръждичката му тръгнала. Има удар и от него е тръгнала някаква ръжда. Като някакъв барабанист съм. Има някаква щета тук отзад, някой е решил, че ще влиза в багажника. Нали, това се случва понякога. Ето виждате, локва има, аз тук се жертвам, плувам. Избрал съм си плавниците. Сега признавам си, не съм супер очарован, но това 2023 година кола, не знам на какви пари е дошла. Ще поразпитам да видим дали мога да имаме такава информация. Гледай какъв лост! Гледай какъв лост, батко! Това направо като на самолет. Ами че то стоповете си му тук, бе. Ето, това е хубава работа. Поне стопове няма да купува собственика, че на тази 2023 година кола сами се досещате как се намират стопове. Вие как бихте направили? Бихте си вкарали нова кола по ефтин бранд, нещо от сорта, примерно на Renault, Dacia, примерно на по-нисък клас автомобил, но пък по-нов, или по-стар автомобил, но по-висок клас, BMW, Mercedes, Audi и така нататък. Това е нещо, дето исках да ви питам, но всеки път го забравям, така че ето сега мятам го този въпрос тук. 2023 той дори няма бутон, много постно, но пък нов автомобил, няма да правите ремонти, предполагам 100 000, 150, ако не и 200 едва ли. Не би трябвало да има някакви ядове, макар че сме в България, тук може да има ядове. Сега не мога да го скрия, съм очарован.